стилно тържество, проведено с нощи в залата на ученическа спортна школа, която бе преобразувана в комфортен ресторант, волейболен клуб Добруджа 07 закри волейболния сезон 2012-2013 година. Ръководството на клуба благодари по този начин на всички, които са помагали за безспорните успехи на представителния отбор мъже. Основни гости на събитието бяха спонсорите на тима – местни, регионални, национално представени. С малки изключения присъстваха всички състезатели, тренерския щаб, спортните съдии от Добрич, треньорите от детско-юношеската школа, както и представители на медиите. Приветствие поднесаха президента на клуба – инженер Веселин Велев, старши треньора Мирослав Живков, кмета на Добрич Детелина Николова и управителя на Господинов и синове Галин Господинов. Нека да благодарим и на ръководството, нека да благодарим и на треньорите в школата, които със своята работа успяват да подготвят едно младо поколение, което надявам се да може да се влее в представителните редици на мъжкият отбор. За първи път работя в този град. Радвам се, че има такива компании, които правят възможно всичко това. Искам да благодаря на господин Матеев, който така е домакин на всичко, което се случва, на господин Велев президент и не на последно място на човек, който ме доведе тук, господин Драган Лешич. Бих искала да припомня, че всичко това стана възможно благодарение на огромната подкрепа на община град Добрич, а реконструкцията на залите и създаването на условия за спортно-тренировъчен процес бе постигнато в последните години с финансови ресурси, осигурени от общинския бюджет и чрез публично-частно партньорство. За нас това е изключителна крачка напред. И за това искам още веднъж да изразя задоволството, радостта, очакванията, надеждите на всички ни за това, че постигнахте този незаменим и много важен за нашия град и за България успех, да ви честитя тези постигнати резултати и да пожелая да следвате амбициите си и непрекъснато да доказвате, че заслужавате обичта на своята публика. Искам да пожелая на отбора до година още по-добри успехи, въпреки че това, което постигнахте тази година е похвално, но тъй като ние сме спонсори, даваме пари, разбира се, винаги ще искаме повече, затова за година очакваме повече от вас, да ви пожелаем много успехи, да пожелая още много хора да се включат към тази инициатива и да кажа, че това е пример как може да се обединяват хората около нещо позитивно. Благодаря. Присъстващите спонсори получиха като възпоменание оригинални сребърни медали, точно такива, каквито имат и волейболистите. Те са специална поръчка. Медалите бяха раздадени от играчите. Първият получи кмета Детелина Николова от президента на клуба инженер Веселин Велев. Следващите медали бяха за Русев Пласт, Алианс България, Йонивел, Ремин ООД, клуб Бакарди, Веник, Казаков 65, GS Малмгрен, Виваком, Булмат, Обединена българска банка, Веселина Трейд, Хелиус, Любоминчев и Изида. Четири медала останаха нераздадени. Те са предназначени за Добрички панаир, за Тръст, за Келто и Пато. За доброто настроение се погрижиха музикантите от биг бенда на Средното общо образователно училище Свети Климент Охридски, Little Stars и танцорите от Animation Team на зонална танцова организация Лексия. Селекционерът на националния отбор по волейбол Камило Пачи бе гост на заключителното тържество по закриване на волейболния сезон на Добруджа 07.